голем. Ау! Монстър! Монстър Балканец, брат! Монстър Балканец! Дано да го изкараме то, дано да го изкараме. Те и добре, че не бех с тази шипучица малко. Ще ще стане интересно. Много къв е красив. Красавец. Е, ти кепа само до тебе. Димитре. Как ще го извадиш? Последния момент. Краси ми даде 0.16 хора, а закачихме огромен монстър. Изобщо не знам как ще го изкарам си. Това и рибата мога го преяде, бе. Това има зъби като на штука. За какво ме не игра с това тъй? Викаш ама фана? А ако беше с 0.40? 0.40 или с 0.60? Няма да има напън. Нека се умори малко. Не е му време. Айде, грамна мой. Не мога сменям батерия в движение. Рибата е огромна хора, най-голямата, която сме хванали до момента, може би 65-70 см, около 4-5, може би 6 кг. Сега ще видиме ако излезе. О, виж как свири Ван Форди. Няма, тръгва си. Рибата е голяма и предизвикателството да извадите такава риба си е сериозно. Особено с... Аз не съм с лайт такъм, обаче ми е лайт повода. Благодарение тук на майстора. Ама иначе калвацио на найс. Краска, след тази риба, брат, вадиме, не извадиме, ще обясниш на хората как и те си фанат трофей при силно пресирани риби, защото тук се оплака един човек във Фейсбук, че 3 дена нямат пипане дори на дребни риби, а ние с тебе тук, края на сезона, попиляхме буците. Значи има нещо, ще обясниш за твоите силикони и ще обясниш как, какво и защо. Гледайте какви сложни технологии се правят. Взима се една камера. Дават се три. Вади се трофей на риб. Манджа с грозда. После що ми се откачат и що не имам голема риб. Колата е далеч, иначе може да запалим и дрона. Ще му дам въйцата да ида да запала дрона и да върна да си взема въйцата. Ама колата е далече, иначе тази риба е страхотна за дрон, брат. Да. Май е готов. Дали бе? Батко нищо му не има. Шарки, изкарва перките отгоре, гледай си. Айде пак. Не, почина това си, леле. Брат, тази риба е далече от моря, не знам. Какво става, бе, момче? Разгони другите, гледай какво става. Ау! Запали. Чай, аз не имам водо. Айде, бе. Да. Тая макара ми е засмят. От 3 месеца тръгвам да сменявам влакното, хора, и сега не го сменявам, имам някакви 40 метра, е само се виде подложката, монофила се видя. Аре, стигаме. Като удари ръна, давай, се бам. Значи не си за големи американки. Не, това като удари от тук ще иде до другия вир. Няма шанс за голема американка. Айде, бачко, ела, ще хола след тебе. Значи според мен има поне още толкова време да го морим този звер. Батко, какво да го правим, бе? Това ще почне да излиза вече, бе. Не, бие на закачка, като го натегне. Вика, вземи си лайт въдицата, 1.5 ареалчето. Какво ареалче? Аз с провокатора. Големия не мога го мръднен, тоя буцанин. Его, виде се. Ох, красив бе. Зумни му перчицата, как шляпка. Близо е. Аз съм сложил 1.50 м фурокарбон, понеже е чущ. Его. Ще глътнеш ли водичка? Айде. Малко въздух. Айде. Леко баце. Леко. О-хо-хо-хо-хо. Не ми прави номера. Айде пак. Краси, поръчай пица, брат. Ей, това нещо почина да се тръска много неадекватно. Увърте се, да, че прережа с опашка. Ела да се видим, пич. Батко, това много се мори, бе. Не. Ох, красавец. И се едно е туна, батко. Запречваш тук и държиш. На шегана майтап няма как да напънеме тази риба, защото... Ела малко назад.
назад. Да. Ем да има толкова течение, ем да не ги гоним другите. Е, какво не ги гоним, ние стигнахме до... Е, тук Крас си дава добрия къли да го изкараме тук в бавното. Защото самата риба, самата тежест на рибата, това е риба между 4, 5, 6 кг. И самата и тежест в течението дава голям отпор. Е, тук се вижда как да работите с аванса. Понеже е тънък повода, може съвсем леко да си го пипате с пръстче, ако знаете какво направите. Е, го гледай, тръгва къде си иска. А не е да правя нещо. Затягам го. Ево. Като го затегна и приритва на въдицата, ме е страх да не скъса. Та трябва много финна настройка на струните и в никакъв случай не въртите макарата, докато рибата дава тласци и остават. Аз върта макарата, за да става шоу, ама при по-дребни големи риби. При тая, както виждате, не си го позволявам. Батко тега буше. Колко лесно излезна оная, бе, брат? Па ни го малко. На твоя отговорност. О, ще плача цяла вечер. Глед, оп! Не, пак, брат. Той не е пил вода, не е глътал въздух до сега. Това хубава перка има голяма. Да, бе. Как ще ти снимам перката след малко? Как ще ти снимам перката? Ева тука. Ева. Къде да, как затегна, глед? Какво да затегнате? Аз затегна ли, това ще скъса. Глед, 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 какво прави. Глед, запали. Кой го пресрещни, бе? Служи мрежи. Еме, готова, ама с 0.16 колко да е готова. Един по-рязък рън и сме до там. Ще го кепчосваш ли? Викнах подкрепление чак от Видин. Тука градския да е кепчоса тая риба. Само гледа нея. Риба. А? Това е много сериозна риба. Те, ти какво си мислиш, че си играем за клипа ли? Толко беше некоя 40-50, като сега съм го извлачил на водни скима. Колегата ме изфини много. С 0.16 повод. То това има зъбикът на щуката, мъжка. Ще се видиме на Хайредин след половин час. Това видете, избега с 300. Не беше готова. Е много голяма мъжка. Голем ли е? Колко е според теб? 65. Викаш 70-ката? Не, не е оня, не е 70-ката. Не, то оня е по-друг. Оп, подаде малко. Краси, дръж въдицата, брат, аз ще се гмурнем. Не мога го чакам повече тази риба. Не е на търпение, първо тътрин силикони цел ден. Оп, това беше друга. Това беше друга. То, освен да му направим засада, е тука в матилката. Я ришкай като такова. Е тука да не види кепа. Не, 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 аз не мога да го таковам. Рано му е, рано му. Няма смисъл. Ловете си, аз ще ви викна. Его, напъвам го, брат, да излиза. Не му се ще. Да, да, остави си ти, остави си въдицата. Хой, поръчи едно кафе, пуканки. Тука вече играта е на нерви. Ако решите да напънете малко повече с... Я възел, я нещо друго, винаги има какво да се прецака. Искаш да го снимаш отблизо ли? Че го стреснеш и ще ми изпуши влакното. Аз имам колко от тука, за да от другия бряг. Оп, оп, улекна. Тука гледай, два кепа, тоя го дебат от две страни. Направо не му се верва. Е, сега ще го вкарам в матилката, брат. Мъти там, мъти и да не види откъде му идва. Аре, пичове, между вас двамата. 70-ката, Мишо. 70-ка ли е? 70-ката. Оу, густо, царя на реката. Той е, абсолютно познавам го мъжка. 71 см. Оу, 71, колегата го премери още във водата. Ау! Бе, това ще ме ухапе, бе! Това ще ме ухапе, бе! Чайте тука да не ви вържа двамата кепчаци. Това ли е най-големия балканец на реката? Тук в момента май да. Викаш и мой да е мал и по-голема, ма е изяден. Уоу, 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 уоу. Видя ли какво прави? Как беше умрел и вземи тоя рън. Жалко, че сме малко хора на реката, понеже рибите не кълват, иначе мога да заградиме с 10 човека да го дадам на степлата. Чакай, краска, че... А, идвам, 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 държа го, държа го. Държа го, ама... Да бе, ама не се предава кучето, бе.
Ако не ми беше служил 0.5 за оклей, аз оклейте на Дунава ги ловим с 0.16. Аре бе баченка. Аре бе баченка, молим ти се излезе. Излез, ще поснимаме, ще върнем. Краска, в обсега ли ти? Чай да мина от тази страна. Никакъв контрол, брат. Чести кам. Той е 5 кг. Той вика е 5 кг. Кам, сериозно. А? Балканец 5-6 кг. Царя на реката. Имай колегата тук. Трима човека се бориме с това. Кофе, дигай го, лек. Не мога го пребориме. Дигам го, дигам го, дигам го, дигам го. Да, те. А? Хой, вземи голем кеп. Краси, я хой го затъпи ти, тоя седи кеп. Не мога да се фане, брат. Чай, колегата му е по-голем кепа, бе, или не? А? Чакай, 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 че ще стане беля. Пак подигни, така и го кепвам. Обещал си. Его, дигнал съм ти. Айде. Кепна го, таратанци. Мале, каква риба! Да, то му влезна опашката, братле! Кепвам го, вика веднага. Имаш ли кеп? Ела ли и ти? Вземете някаква мрежа да го заградиме това животно. То таймен тук не мога го извадим. С това ще затъпи му ти главата, това тялото и е вътре. Не, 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 че направим някоя беля. Чакай. Добре, бе, дигам ти го. Е, кажи кога ти го дигна. Ей го. Той почина пърно да прави. Батко, царя на реката. Мамо! Мале, това е качестица от тот. Батко, трагна уж 50-ка, 60-ка, 70-ка, то си го подмета. Бегай с това малък кеп, дай на колегата, че му е дълбока мрежата, краси. Това го дигнем, той влиза у кепа и ти го... И той твой е плитък, дай на колегата да го мушне. Ей, братце, братци! Майко, ба, си прасето! Честен ли си, бе, брат? Евото! Майко, ба, ти киликанзера, брато. Гледай, главата му е 25 санта глава. Гледай, с 0.16, виж му зъбите, брат. Барни да видиш. Те са по-големи от наштука и това е глътнало. Значи, как си тръсне главата и не е разхлабена. Ванса и си чал. И после, кажи, беше 2 кила, 5 кила. Хора, хванахме царя на реката. Това е риба, 4, 5, 6 килограма, нямам идея колко е. След малко ще измерим, но няма по-голяма балканка в тази река. Трофеен екземпляр, много красив, мъжки. Виждате какви петна има, уникална риба. Уникална, виждате му какви, виждате какви са зъбите му. Буквално може да ви ухапе и при едно, направо ме боли се едно от штука. А е глътнал много навътре, както виждате червея изобщо не се вижда. И вижте финната линия. Заради това съм настроил аванса така, че при най-малкото рязване аванса и въдицата сработят, за да не скъса, защото тази риба само с едно тръсване на главата, дори и без зъби, може да скъса, ако имате някаква неизправност по такъм. Най-красивата риба в реката и най-голямата. Това се познава, че е мъжки, това на устата. Вижте го като сьомга. И човек, виждате рибата, метъра е 75 см, това е почти колкото метъра. Точните мерки са около 71-72 см. Огромна риба. Его е, с целия метър е. Не искаме да го вадиме на тревата, за да го мериме с точност до единица, но е факт, че покрива целия метър. Около 71, 72, 73 см. Идеята е да не се сипеме рибата и всичко, което се случва, да е във водата. При снимки на такива риби, фотографа трябва да е готов. Вадите рибата от водата, ако искате да се снимате с нея дигната, дигате я за една секунда, щраква, после веднага го потапяте. Не го държите по 40-50 секунди, защото жегата ще го убие. Ще го убие. Но това ви е играта. Дигате, една секунда, щрак, после пак ако не ви се е получил кадъра и това е. Всичко, което правите, трябва да е под вода. Така беше глътнала с кука без контра. Значи кука с контра направо я убивате тази риба. Трябва да режете. Пускаме този трофей, за да може и някой друг да му се наслаждава и да стане метър. Айде да опускаме рибата обратно. Не изяждай мечтите си. Ако искате да гледате още такива гиганти и як адреналин, абонирайте се за канала Twitch Fishing, най-голямото рибарско семейство и благодаря на всички, на които ме подкрепят на twitchfishing.com. Ай! Всичко за спининг риболова на twitchfishing.com.
кутии за всички видове хищни риби, направени от рибари за рибари.